Настройка на Word да се показват отстрани тия линии. Щракаш два пъти тук. Отиваш на оформление. Граници. Натискаш. Избираш стила. Колко да е дебела. Тук трябва да отидеш на опции да даде всичко да е на едно. Тук да е текст. А не ръба на страницата. Така, тук да е едно. Тук се вижда, даваш ОК. Избираш цвета, да речеме червено. Така, дебелината, всичко. Даваш ОК и тук излиза. Така, граници, цвят. Автоматично черно. Ако избереш това примерно, пак 1.4. Така, пак дадеш ОК. Ето. Смени се. Различни видове граници. Ако дадеш така, дадеш ОК. Отиваш тук, граници. Ако избереш второто, дебелината 3/4 примерно. Така. Ако дадеш ОК, става така. Тук можеш да избереш примерно дебелината, цвета. Да го направиш такъв. Такъв. Дадеш ОК и се вижда много слабо. Така е много добре. Край на урока.